Здравейте, аз съм Вирджиния Кирова. Намираме се в любимото място на HiComputer, откъдето си взимаме кафе всеки ден. И сме тук, за да ви представим един абсолютен гейминг VR, в място, на което много често можете да видите хора с лаптопи, които просто си вършат всекидневната работа. Всъщност ние доста често идваме тук, за да пишем статиите си. В този куфър, който тежи над 35 кг, се намира един компютър, който преди всичко е доказателство за способностите на инженерите на Acer, че могат да вдъхнат живота в една много амбициозна концепция. Нека го видим. Това е Predator 21X, който тежи 10 кг. Преди да преминем към него, ще ви покажем какво има в куфара, който прилича на куфар за оръжие. Тук първо ще видите Palm Rest модула, който се закача към лаптопа с магнит. От двете страни са двата адаптера, които Predator 21X използва, всеки от които е по 330 вата. Тук са двата захранващи кабела. Това е специалният сокет, в който да сложите адаптерите. По средата имате и брандирана връщица на Predator, на която може да закачите един диамант, ако желаете. В двете празни места, които виждате, тук по принцип се намира тъчпада, който се превръща и в numerical keyboard и който вече сме сложили върху лаптопа. А тук всеки закупил лаптопа ще намери специална кутийка, в която се намират 4-те капачки за клавиатурата за WASD бутоните, както и отверка, с която всъщност да разглабя цялата механична клавиатура на лаптопа. Ето го, от плът и кръв, 10 кг чудовище, което беше представено за първи път на IFA 2016 и демонстрирано пред журналисти на CES 2017. С Илия Мелков успяхме да го видим лично за първи път на специално медийно събитие в София, на което също така бяха представени новите попълнения в Nitro и Predator сериите гейминг лаптопи. Какво можем да кажем за този красавец? Виждате Tobii Eye Tracking камерата, виждате първия в света монтиран на лаптоп 21-инчов извит дисплей, който е в Wide Full HD резолюция и в отношение 21:9. Дисплея, съвсем очаквано от Acer, използва IPS матрица, има честота на опресняване от 120 Hz. Лаптопът разполага с Hi-Fi озвучаване, осигурено от 6 високоговорителя и 2 субвуфера и поддържа Dolby Digital стандарта. Тук виждате пълноразмерната механична клавиатура, която използва Cherry MX Brown свичове. Тук е доста интересният тракпад, който просто вадите, обръщате и става на numerical клавиатура. Както забелязвате, и двата имат подсветки, която за мое огромно съжаление се излива извън бутоните, но може да програмирате подсветката под всеки един отделен бутон през Predator Sense приложението, което ви дава възможност да правите и пълен мониторинг на представянето на компютъра, както и най-интересната му функция, директно да оверклокнете процесора или двете видеокарти само с един клик на бутона. Колкото до портове, Predator 21X е екипиран за абсолютно всичко. Тук имате два USB Type-A порта, както и Kensington Lock, който сигурно ще искате да използвате. От другата страна ще видите още два USB Type-A порта, както и жак за слушалки и микрофон и разбира се SD четец. Отзад е може би най-интересното нещо. Тук се намират двата входа за зарядните, за двата захранващи кабела, които използват 21X, както и Thunderbolt порт, с който да го свържете към дисплей. И получавате един доста мащабен поглед върху плащащата система на Predator 21X. Един въпрос към вас. Защо си мислите, че един лаптоп има нужда от 5 вентилатора и 9 термални тръби? И вероятно сте се досетили, че отговорът е мощния хардуер, който
се намира в 21X. Какво можем да кажем за него, освен че всичко, което един истински PC геймър желае? Predator 21X е оборудван с последно поколение Core i7 7820HK процесор с възможност за overclock, като е малко чудващо, че Acer не са набутали вътре директно десктоп клас процесор. За сметка на това, от десктоп клас са двете видеокарти NVIDIA GeForce GTX 1080, всяка от които е с 8 ГБ VRAM. Хищника има още 64 ГБ DDR4 RAM, 1 ТБ SSD и още 1 ТБ hard drive, като целият този хардуер е лесен за достъпване и за най-ентусиазираните от вас, за апгрейдване и добавяне на още памет или просто за оверклокване на видеокартата и процесора. Правите всичко това с един клик на мишката през софтуера Predator Sense, откъдето и настройвате подсветката, макропрофили на бутоните и следите представянето на компонентите. И всичко това във формата на лаптоп, макар че, нека бъдем напълно честни, как може да наречеш това нещо лаптоп? Къснобилд машината ми вероятно е само с една идея по-тежка от него заради водното си охлаждане. Вероятно първият въпрос, който си задавате е за кой е създадено цялото това нещо и отговорът е за всеки, който го пожелае и който може да си позволи да плати за него 17 000 лева. Истината е, че това не е геймърска машина, това не е просто лаптоп от висок клас. Това е една концепция, доведена до живот от инженерите на Acer и самите Acer признават, че практичността не е нещото, което са гледали в него, когато са го създавали. Predator 21X е чисто и просто статус символ. Това не е лаптоп, който носите с вас на бизнес среща. Той е луксозен, грандиозен и грамаден и всички знаят това. За да го имате, както споменах, ви трябват 17 000 лева и да подадете специална заявка към някои от подбраните от Acer магазини, които имат право да го предлагат изобщо. Между тях в България са JAR.BG, LaptopBG и Speed Computers. Очаквайте още много страхотни видеоревюта от Hycom, защото, както забелязвате, тестваме някои наистина впечатляващи продукти. До нови срещи!